Здравейте, аз съм Александър Николов, преподавател по фотография в Design Academy. В курса по фотография ще научите задължителна теория, ще получите индивидуални насоки и практически съвети от преподавателите. Курсът е подходящ за всеки начинаещ, навършил 16 години. Всеки курсист ще има възможност да се докосне до професионална студия на техника и фотографско осветление. Също така ще обсъдим и основните фотографски жанрове и техните характеристики. Ще ви научим да виждате и контролирате светлина, цветове и композиция. Ще обсъдим фотографските жанрове и техните особености. Главната цел е придобиването на детайлна представа за фотографията. За оптимална полза от този курс ще имате нужда от личен фотоапарат. Ако нямате такъв, не се притеснявайте, нашите преподаватели ще ви помогнат при избора на първи фотоапарат, както и ще ви запознаят с актуалния пазар на фотографска техника. Ще разработвате зададени индивидуални теми и проекти, като целта е да се развивате в желана от вас фотографска сфера. Преподавателите ще анализират вашата работа и ще ви помогнат да ставате все по-добри в този процес, както и ще ви помогнат да разработите първото си портфолио. Учебната програма редува теоретични лекции и практически упражнения, в които ще може да прилагате научните тънкости. Преподавателите ще ви помогнат в оформлението и развитието на вашия проект и ще ви дават напътствия при неговото реализиране. Лесно е, когато имате желание, а нужните умения ще усвоите при нас.